Гледай, едно на милион. Така. Гледай, ще остана, мига. Компанията пак се сбрахме тука. Чакайте. Ето ви. Продължаваме. Добре сте дошли в новия поход. Лозен Пасарел Герман слаш новите къщи. Добре дошли. Какво правим за шойка? Родар Форк. Учиме по химия ли, момче? Планетарен модел. Саша стратег. Саша химик. По средата на нищото, бат. Топ състояние сме. Йоне, как си? Нямаш сили. Малко си потън. Саша стратег. Good morning. Боби, кажи нещо за клипчето на Йони. Няма какво да кажа, брат. Не е малко. Саши, то пикае? Не. Анди, здравей. Какво правиш? Саши още пикае. И аз съм топ. Още малко. Гледай го. Гледай какво става знака, момче. Знака ето отпред. Сашойка? Това е някакъв частен имот. Частен имот, казваш. Еми да, виж. И аз сега ти като един шофьор, какво означава? Глуха улица, брата. Забранено влизането на метрото. Окей. Рипе, бета, пак. Айде, Преско! Твоя памет, момче! Ти си в наши сърца! Апни малко, мат. Седи и снимаш. Как седи апа? Тук седиме с компания. Бързо отиваме там на И диджея ни. Диджей. Диджея не ни обръща внимание. Леле, майко! Отиваме там. Окей? Кажи нещо за влога. Повече не. Саши, кажи нещо за похода. Кой едеш? Къде е? Си искам. Бургер, какво си искаш? Кажи нещо за компанията и за похода. Йони е инфлуенсър. Май, много много това да има. Нещо хейтят. Саша стратег. И аз. Топ сме. Така, дами и господа, бях малко изоставен, но само погледайте. Ей го, Мишо, наш брат. Какво ще кажеш, Мишо, за похода? Перфектен. Какво се спускаме на някаква крепост. Екстра звучи, просто забележете. Слънчо гледай колко искаш. Така. Намерихме един нарушител. Слънчоглед, ама не гледа към слънцето и сега ще бъде наказан. Едно бързо слушане тук с брат ми, Бориската. Бориска, какво ще кажеш за похода? Значи похода е перфектен. Времето е малко жега, ама тъмън за поход, няма лодки, няма нищо. Екстра, така. Музиката топ. Ето го диджея, между перфектно. другото. Добре, я кажа сега, какво ни очаква от тук нататък? Значи сега отиваме към Пасарел, езерото. Гледай, красота!
Така, тук се включваме набързо. След тези двама типове. Искам да кажете какво смятате за днескашния поход. Да, верно. Това ли беше? Нещо друго да кажете? Окей. Така, тук се включваме с Мишо. Мишо, да кажеш нещо, бате, искам от тебе. Перфектен поход. Гледайте какво става. Просто него тук и Сашойката и него да го чуеме. Здорово! Здорово. Меня зовут Сашойка, пидорас. Така. Архаме да рикаме. Аре. Мога да скоча малко по-натам? Мога да скоча малко по-натам? Можеш. Ева майка му! Аре, рипе. Аре, момче. Иди нахуй, пидорас.